Цецке, имаш думата, дай. 593. Бърбата, дай ми сили, вярата ми, Божи, любовта ми, не оставай, богата си, не уши. Следващата сила, дай дръж ми ти. 595. Сила, дай дръж ми ти. Дръж ме, Yeah.
казвайте друга. Или следващата, минават дните. 5, 9, 8. И на бъдните бързина, а ти се луташ да мина. Сърцето ти е самота и търси малко огън топлина. Не те търгу, а не плачи, сълзите ти с любов брои. Не досад не броги за ръка, приятеля и сотния връща. Писанието.
като им откриваше и доказваше, че Христос трябваше да пострада и да възкръсне от мъртвите и че този Исус Христос, когато той им проповяда, че този Исус, когато той им проповяда, е Христос. И някои от тях повярваха и се присъединиха към Павла и Сила, голямо множество богобоязливи елени, а също и немалко видни жени. Но неповярвалите юдеи завидяха и взеха някои лоши улични човеци, събраха се на тълпа и размиряваха града. И като нападнаха и Иосановата къща, търсаха ги да ги въведат и изведат пред народа. И като ги не намериха, повлякоха Иосана и няколко брата към градоначалниците и краскаха, че ония, които размирили вселената, дошли и тук. Так ги прибра Иосан и тя ги прибрал Иосан и всички те постъпват против заповедите на кесара, казвайки, че има друг цар Исус. И развълнуваха народа и градоначалниците, които слушаха това, но тия като взеха поръчителство от Иосоме и от другите пуснаха. А братята веднага през нощта отпратиха в Берия Павла и Сила, които като пристигнаха, отидоха в юдейската синагога. Жителите на Берия бяха по-благородни от солунчани, те приеха словото с голямо усърдие и всекидневно изпитваха писанията дали това е тъй. И мнозина от тях повярваха и от елинските почетни жени и от мъжете немалко. Но солунските юдеи, щом узнаха, че и в Берия проповядва Словото Божие, дойдоха и там да вълнуват и смущават народа. Тогава братята веднага изпратиха Павла като да отива към морето, а Сила и Тимотей останаха там. Ония, които придружаваха Павла, го заведоха до Атина и след като получиха от него заповед до Сила и Тимотея, да дойдат тия по-скоро. При него тръгнаха си. Докато Павел ги чакаше в Атина, възмущаваща се духом, гледайки този град пълен с идоли. И той беседваше в синагогата с юдеите и с набожните и всеки ден на тържището, с които се случваше. А някои епикурейски и стоически философи се запрепираха с него. Едни думаха какво иска да каже той празнословец, а други види се, той проповядва за чужди богове, защото им благовестеше за Исуса и за Възкресението. И зеката го отведоха в Аерофага, казвайки, можем ли да знаеме какво е това ново учение, което проповядваш, защото нещо странно влагаш в ушите ни. Затова искаме да знаем какво е то. А пък всички атиняни, както и чужденците, които живееха у тях, за нищо друго тъй не обичаха да си прекарват времето, както с това да говорят или слушат нещо ново. Тогава Павел застана пред Ареопага и рече: мъже атиняни, по всичко виждам, че сте
особено на Божни. Защото като минавах и разглеждах цветините ви, намерих и жертвеник, на който бе написано незнайно му Богу. Затогова проче, когато вие без да знаете, почитате, за него аз ви проповядвам. Бог, който сътвори света и всичко, що е в него, той, бидейки Господ на небето и земята, не живее в ръкотворни храмове. Нито приема служение от човешки ръце, като да се нуждае от нещо, но сам дава на всички живот и дишане всичко. Той произведе от една кръв целия род човешки да обитава по цялото земно лице, като назначи предопределени времена и граници на тяхното обитаване, за да търсят Господа, та да не биха ли го някак усетили и намерили, макар той да не е далеч от всеки го между нас. Защото ние чрез него живеем и се движим и съществуваме, както и някой си стихотворци е казал, него сме и род и тъй. Ние, бидейки род Божий, не бива да мислим, че Божеството прилича на злато или сребро или камък, на изделие, излязло от човешко изкуство и измислица. Бог проче, като презря времената на незнанието, сега заповядва вредно на всички човеци да се покаят, защото определи ден, когато ще съди праведно Вселената чрез предопределение от него мъж, като даде уверение на всички с възкресението му от мъртвите. Като чуха за възкресение на мъртви, едни се присмиваха, а други думаха, друг път ще те послуша за това. И тъй Павел излезе из средата им. И някои мъже се присъединиха към него и повярваха. Между тях беше Дионисий Ареопагит и една жена на име Дамара и други с тях. Амин! Може да седнем. Така от миналата глава знаем, че апостол Павел имаше видение, един македонец го кани и казва, ела да ни помогнеш. А Святия Дух, те искаха да отидат в Витания, в Асия, но Святия Дух се възпротиви и насочи пътя им към Македония. И така те се отзоваха в Филипи, а в тази глава вече отидаха в Солун. И обикновено, както винаги, апостолите отиваха в синагогата. Както и днес, ако едни евреи дойдат в София, те ще отидат в събота, къде? На църква в синагогата. Така и те отиваха в синагогата и проповядваха Божието Слово. И обикновено се получаваше така, че някои хора повярваха и тук виждаме, че доста хора са повярвали в Солун, но евреите са се опънали срещу тях и са ги обвинили, че проповядват нещо, което не е редно. Даже са подбудили нечестиви човеци, такива безделници по улиците са ги намерили и са ги настроили да крещат против тях. Отишли са в Иасоновата къща, но братята са разбрали, че ги търсят и са ги извели оттам.
И така Ясон са го завлекли при управителите на града, при воеводите. Те са вземали откуп и са го пуснали и него. И така Павел и Сила напускат Солун и заминават за Атина. Докато чакат да дойде Тимотей и Сила, апостол Павел се разхожда из Атина и вижда, че там има най-различни божества, които ако отидете в Атина, аз не съм ходил, но съм сигурен, че сега също ги има тия божества и го има този Ареопаг, където са се занимавали само да слушат нещо ново, нещо ново. Дали аз съм ходил по много панаири, такава ми беше работата, като излагахме там електрокари, мотокари по панаирите и виждах, че на много места по всички панаири има табели, на които пише ново, с големи букви, ново. И хората тичат там да видят какво е това ново. Дали интересуват се от новото, нещо ново, нещо ново. Така е било и тогава и искат да чуят нещо ново. И го питат, поискаха от него да им каже нещо ново и той им благовества за Господ Исус Христос. Виждам, че по всичко личи, че сте много набожни. И тук е тая дума набожни, някои хора, нали, негодуват за това, че някои евангелски пастири казват, има хора, които изглеждат набожни, но не са вярващи. Те са набожни, но не са вярващи. Те вярват в много богове. И между нас има хора, нали, които идват между нас, но си вярват в Буда, вярват си в Мохамед, вярват си на други конфуции, напълни си къщите с такива еретически книги. И сега, да не ми се сърди Веско, че го споменавам, но той толкова пъти идваше тук, толкова пъти ние говориме, колко пъти аз говоря, че сте домовете. И като отидахме, две торби с книги, които са за изфърнане. Моля ви се, очисте, разберете го това. Всека една книга, в която пише против Исус Христос или се подиграва с Господ Исус Христос, е мердост пред Бога и Господ няма да благослови дома ви. Ама тя е книга там в библиотека. Ама нищо, че е в библиотека. И ние отваряме една книга, отваряме там, подигравки с Господ Исус Христос, подигравки с там на храмването на 5000, присмивателски дух в тая книга. Какво търси тая книга в вашия дух? Какво търси ми, брат Веско? Майка ти вярва, ти си вярва, баща ти, какво търси това тая книга? И има такова нещо, че ние трябва да си огледаме къщите и да видиме. Ето, апостола се възмущава от тия набожни хора, а хората си въобразяват. Аз знам за Конфуция, аз знам за Буда, аз това съм чел, аз съм това. И какво си чел за Буда? Чел си неща, които не са верни. Това, което Буда е казал, не го казваш, а говориш неща, които будистите и техни последователи вече са си направили религията. За това говориме. За такива хора, които изглеждат религиозни и изглеждат много набожни, но не вярват, че Исус Христос е възкръснал. Но не вярват, че Исус Христос е умрал за техните грехове. Такива набожни хора, естествено, не са набожни. Или изглеждат религиозни, а това е лъжа, защото религиозен човек означава да има човек връзка с Бога. А те нямат връзка с Бога, а казват, че са религиозни. И вие знаете, по времето на комунизма, когато някой отиваше на работа, първият въпрос беше прогресивен ли си? Прогресивен ли си? Какво значи прогресивен? Да не вярваш в религията. Щом не вярваш в Бога и не вярваш в религията, ти си прогресивен.
А щом вярваш, ти си заблуден и трябва да ти се помогне да те освободим от тия религиозни заблуди, както казаха религиозните заблуди. И така апостола им проповядва, че Бог не живее, и това се използва от протестантите, за да кажа, Господ го няма в Александър Невски. Апостол Павел казва, че Бог не живее в ръкотворни храмове. Той не живее, наистина жилището на Бог не е в Александър Невски, нито е тук, на Сточна гара. Но Неговият дух обитава храмовете, където се събират християните. Обитава, защото Исус го казва, не го казва Петър Велев. Всичко в Божия храм се освещава от този, който го обитава. Кой обитава Божия храм? Святия Дух, Божия Дух. И всичко тук, тия икони, всичко това е осветено. Всичко се освещава. И не живее, наистина не живее. Защо? Защото Той е сътворил Вселената, Той е сътворил всичко, което съществува. Той е сътворил от една кръв на Адам, създаде човечеството. И Той контролира и знае всичко. Той знае всичко. Но какво иска? Той е Бог, който е сътворил Вселената. Да повярваме в Оня, който Той е пратил тук на земята, да страда за нашите грехове, да умре за нашите грехове, за да може да платим, да бъдат платени греховете ни чрез Неговата кръв. И чрез този именно Сина на Бога е определил време, когато ще съди цялата Вселена. И всеки един от нас ще застане пред Божието съдилище сам. Ние по пътя говорихме с Теменушка, тя ме докара, че сам всеки ще застане пред Божието съдилище. Нема да има тате, нема да иде мама, нема да има брат тоя, брат оня, нема да има помощ. Сам заставаш пред Бога и отговараш за думите, мислите, думите и делата си, които си вършил на тая земя. И ако си вършил грешни дела или смъртни дела, изповядай ги, за да ти се заличат от книгата на живота. Защото ако не ги изповядаш, там ще стои един обвинител и аз ви съветвам да влезете в Александър Невски, да отидете към алтара и да се обърнете обратно към входа и да погледнете горе картината на страшния съд. Горе картината на страшния съд. Там съди съдята и един човек стои и го съдят. И срещу него греховете. И от другата страна, нали, Господ го защищава. И ангела му го пази. Но така е направил художника. По-надолу се вижда ада и вижда се и рая. Едни заминават за рая, едни за ада. И долу в ада ще видите цар, говедар, монах, монахиня. Горе в небето цар, говедар, монах, монахиня. Това няма значение. Значи от делата си и поведението си ще бъдем осъдени или оправдани. Как ще бъдем оправдани? Като повярваме, че Исус е платил цената за греховете ни и ги изповядаме и оставим. И аз ви казвам, че много пъти съм свидетел на това, което хората, когато изповядат такива гнусни грехове, големи и смъртни грехове, мен ме изпълва радост и любов към този човек. И знаете ли защо? Защото на небето е радостен празник. В този момент Словото Божие казва, че когато един човек изповяда греховете си, на небето става радостен празник. Когато се кае един човек, и това е целта и на нашето благовестие, да водим хората към покаяние. Не, ние ще ги водим
да забравят греховете си. Бог е милостив, Той всички ще спаси. Няма да остане нито един неспасен. Това е лъжливо учение. Много хора ще се излъжат. Много хора ще излъжат себе си и ще се намерят, дето не. Ние сега получаваме едно срещу друго, нали, откровения от тия братя от Германия и от Италия. Има тръбите и да ги видим откровения, че много хора ще се измамят. Много велики пастири ги виждат, че не са спасени. Много велики учители. И аз сега като чета тая книга на Питър, нали, миналия в събота ви казах някакви неща от него, който той говори. Америка е пълна, пълна с лъжливи църкви и с лъжливи учители, ама пълно е с лъжливи учители. Взимат Словото Божие, някой от тия хора Бог ги употребява, почват да стават чудеса, знамения, той си надига, въобразява си, че той е богоизбран, прави си църква, прави Америка, това е нещо нормално. Охайо е една църква, там другия град, друга църква, еди каква си църква, почва да маха някои неща от Библията, създава си нова Библия, той умира и след него вече се създава ново течение. Да не говорим за какви течения има и за какви мормони там. Един там е имал 26 жени, правите му сметка, пастира, е имал 26 жени. Както идея. Следващият след него е тая поли, как се казва, гамия ли се казва, да няма, да нямаш две жени, той вече има само една жена. Обаче неговите ересите на оне и лъжите са останали. И тия ереси не са само тия, ама той е пълно с ереси. И затова ние се чудиме. Къде отиде? А, ето е, Райн. На Мартин. Замина Мартин да учи в Америка. Висше образование. Дядо му пастир, баща му дякон. Родил се е в църквата. В църквата, в сградата на църквата, там е израснал от бебе. Между християните. И там на гълта други учения. И сега не мога да се оправи. Като нагълта ти учение, нагълта и наркотиците, и оди се оправи с него. Затова дръжте чистото и пълно Христово Евангелие. Очистете домовете си, защото голяма част от тия учители, които идват, това на времето брат Димитър Куличев ни каза, аз съм му запомнил думите. Помнете, от Запад идват много лъжливи учения. Не се хващайте на всяка книга, на всяко нещо, което идва от Запад. Проверете го, вижте, сега има интернет, вижте какво проповядва той учител. Какви лъжи проповядва и не им вярвайте. И на най-големите, ето, аз ви казвам, Уилям Макдоналд. Уилям Макдоналд е главният учител на 50-те християни. Главният учител. Много верни неща в неговите книги. Обаче и вътре и лъжи. Братята на Исус, сестрите на Исус и други неща. Еми, какво значи това? Какво прави дявола? Казва ни 1000 истини. И ни казва 2 лъжи. И ние не сме запомнили нито една от тия 1000 истини. А запомняме лъжата. Защо е така? Защото той така прави да запомним интересното. Лъжата. А, това не сме го чули. Това е много интересно. Да го запомним и да почнем и да го проповядваме. И като го проповядваме, автоматически попадаме под проклятие. И се чудиме, що работите не ни върват. И няма да ни върват. Няма, попадаме под проклятие. Нали? Колко пъти говорим за тия брати и сестри на Исус. Записано е на 6-ти Вселенски събор, на тоя какъв беше поместния, както и да е, на 2 Вселенски събор.
записано. Записано е в тия, на православната църква, Бориловия синоди, който с ирония говори за Дева Мария, че е девица, който с ирония говори, че за Дева Мария е девица, и че не е девица, и че е родила други деца да бъде трижди анатем. Тия думи са изговорени на тия събори, тия думи са записани и те си действат и работят. И те си действат и работят. И когато почина Виктор Мирчев, аз сънувах сън, не можа да влезе в Небесното царство. Това е направил, похулил е девицата. Похулил е девицата. И когато е имало спор там в църквата, половината са казвали, не, тя е девица, тя е Христодева и е девица. Другите са казали, тя има, е родила още синове и дъщери, той е прекъснал спора и е казал, тя ги е родила. Тя ги е родила. Тия думи не му дават на него възможност да влезе в Небесното царство. Чувате ли? Не може да влезе. Защо? Защото е ерес. Защото тия думи те вкарват под проклятие. Трижди анатеми. Когато говори, че Дева Мария е родила други синове, а то го има в Библията, пише кой ги е родил. Другата Мария. Тя фактически, другата Мария е някаква далечна втора или трета братовчетка на Исус. Нищо общо няма с Дева Мария, която ги е родил. И от амоните се гърми и се налага на хората им се проповядва и те вече 90% от протестантите, не, брат Петър не ми говори. Тя ги е родила край. Защо? Защото Уилям Макдоналд, техния корифей, нали, техния такъв учител, е казал и в неговите книги, че тя ги е родила. И той е казал 10 000 истини в неговите книги наистина, два тома мисля, че има, аз съм ги чел в книгите. Но е казал и това, че тя ги е родила. И край. И кога, щом той е казал, край, тя ги е родила. И влизат под проклятие. И затова аз мисля, че тия работи, които ви говорех в събота, някои ви са дотегнали, може би съм станал, нали, досаден с тия неща, но мисля, че трябва да продължим да ги говорим и народът да е наясно, да знае какво чете, да знае какво държи в дома си, какво държи благословение или проклятие. Добре. И така, гърците, атиняни казаха, щом чуха за възкресение на мъртви, едни започнаха да се присмиват, а другите решиха, че няма смисъл да го слушат. Друг път ще те поканим да говорим за възкресение на мъртвите, но аз съм ви казал, повтарям, може един човек да е дошъл за първи път тук да чуе, дали аз сънувах се, че се намирам в ада и там ме води някой и ми показва, едни огромни халета, като тия халета на панаирните палати и в едно такова хале надиплени един в друг, един в друг много души, като сенки наредени така. И той ми обяснява и казва, тук са затворени душите на ония християни, на ония християни, не на антихристите, които при целия си живот не са повярвали, че Исус Христос е възкръснал. Ходили са на църква, молили са се, помолете се за майка ми, помолете се за... Но не е повярвал, не са повярвали, че Исус е възкръснал. И когато една сестра
беше заминала за Америка да учи за диакониса, специално училище за диакониси, протестантско училище, и се завърна. Аз се видах в петица от трамвая, викам, какво стана, бе, ти нали замина за Америка да учи за диакониса? Брат Петре, ако бех останала в Америка, щях да си загуба душата. Защо, бе? 70% от студентите в този богословски факултет не вярват, че Исус Христос е възкръснал. 70% в богословския факултет не вярват, че Исус е възкръснал. И аз си вземах багажа и викам, бегай да бягам, докато не ме е заразила тая най-елементарното, че Исус не е възкръснал. И ние знаем, и тук хора говорят, нали, некои, ами, може и да е възкръснал, може да не е възкръснал, възкръснал. Защо? Защото е жив и ни чува, и ни изпълнява молитвите. И ни е давал уверения, и ни е давал чудеса и знамения в живота ни, че е жив и че... И аз съм ви казвал няколко случаи сутрин, като си събуда, първата ми работа беше, Господи! Първата ми, като си отворя очите, казвам Господи. И един път чух, Господи! Сега спя в хол, тогава спех в кухнята. И чувам, тук съм. Тук съм. Втория път беше, Господи! Ето ме. Ето ме. Тук съм. При Тебе съм. При Тебе, при Тебе, навсекъде. Защо? Защото Неговия Дух изпълва цялата Вселена. Той е тук, Той е в Александър Невски. Той е в Подуяне, Той е в Света Неделя, Той е навсекъде. Навсекъде. Тук съм. Така че не се бойте, Той жив е и ни чака, чака ни да се покаяме и слава Богу, че и в Атина се намериха хора, които да повярват. Аеропагит и една жена Дамара, нали, повярваха и тръгна след апостол Павел. Но понякога Господ може да изпрати някой от нас да отиде далече, някой град заради една душичка, която трябва да бъде спасена. Защото Господ се грижи за всяка душа да бъде спасена, да намери спасение. И така сега ще се молиме. Една обади се сестра Роси, Росица на Наташа майка, да се молиме за майката на Антонио, Лили, предстои операция на очите, нищо не вижда вече, но тя иска да се намери жена, която би желала да, след като излезне от операцията и с двете очи има, как се казва, перде, но това перде толкова е напреднало, че тя нищо не вижда. Сега да се намери жена, която първите, като излезне, нали, от болницата, да я придружава и ние тук от църквата има пратени малко средства, ще им плащаме някаква сума на тая сестра, която да ѝ помага, но ние не може да се бъркаме, защото аз и казах на Роси, Лили има син, Лили има наха. И ние не може да се бъркаме вътре в семейството и да създаваме, ама тя не иска от тях помощ. Еми не иска, ама ще се наложи да иска. Ще се наложи да иска помощ от сина си. Разбирате ли какво става?
И нас ни вкарват да се мъкнем там, за да стане разцепление между майка и син. И аз да отида да се грижа за нея, да й намеря някоя жена да я води насам натам. И затова се обадих на Антонио. И Антонио ми каза, намерихме клиника, същата клиника, същата болница, в която моята сестра се е оперирала от перде. И сестра ми се чувства много добре. Но са я настроили Лили да не ходи там, защото там били много лоши лекари. И сега тия, които са я настроили, да й намерят те, да й намерят лекар. И Антонио казва, ние не знаем кога ще влезе на операция, нищо не знаем. А той е син, тя трябва да се остави, да не се налага вече и да спре с тия номера. Да спре, защото ние искаме да помогнем, но не може да се бъркаме. Ако се набъркаме там, знаете какво става. Петър Мелек се бърка в това семейство и настройва майка ми срещу жена ми или и така нататък. Кажи, искам да кажа. Искам да кажа, че има разлика. Има разлика между добър лекар, който се грижи за пациента, да, и друго е оперативната намеса. Това са две големи разлики. Така че те са просто строги като лекари, да, но са много добри хирурзи. Добре. Това искам да кажа. Ами добре, ще кажем на Антонио, ма трябва ти да напишеш на едно лича адреса, дали може, дали да може да влезат във връзка с тях и тя, ако е съгласна, нали. Освен това, сега, ако Антони е съгласен, ние можем и некоя сестра, ако искаш и плащаме, да я придружава, нали, тя не е тежко болна нещо друго, но просто не вижда, отлепява, нали, и да й се помага там, да й се помага. Операциите са една, най-напред на едното око ще бъде, а след това на другото, по принцип е така. Не? Най-напред на едното, мисля, че точно така. Първо едното, после другото. Не вижда. И още след първата операция тя ще прогледа, ще вижда. С окото. Аз мисля, че тя ще дойде. Сега да се молим и за нея. Нали, Радославните казваше това момчалото, не, Радослав не води, да се молим за нея. Сега, аз съм свидетел на сестра Здравка, която беше, аз го казах и в събота, имаше перде на окото и отиде на един лекар, след това отиде на втори лекар, след това намериха роднина лекар, и отидаха при него, очен лекар. Аз си спомням за една очна лекарка, която майка беше болна от рак. Ние си молихме за нея, Бог и цари. Имаше няколко образования в рак на стомаха. Обаче тя настоя, нали, тя настоя да се оперира, и когато се оперира, когато я оперираха, намериха в стомаха и няколко, колкото, така са ми казали на мене, колкото копче за балтон голямо, толкова образования, които са изгорени и са станали на пепел. След като са я разрезали, след като сме се молили, молихме се в тая болница, ЖП болница, там на гарата. Нейната дъщеря е обща лекар. И тя, нали, близка на
Здравка преглежда и казва, за съжаление, трябва да потвърда диагноза. И тогава нейният лекуващ лекар и дава някакви капки да ги капе, за да озрее. Нали, какво трябва да озрее, те си знаят лекарите, обаче се възпалява окото и тя отива и казва ми, доктора, да не си избъркала лекарство. Какви лекарства? Ами ми даде лекарство да да озрее пердето. Дай да видим, сядайте. Но пердебе ти нямаш пердебе. А ти нямаш пердебе, пит. Но ти ми даде вика ти е кап. И така стара Здравка пердето изчезна. Молих ми се, за нея и тя изчезна. Така може да стане и с линии, но трябва вяра. Трябва вяра, трябва да се вярва. Той, който идва, трябва да вярва. И ние, които се молим, също трябва да вярваме. Но и трябва и покаяние. Защото аз знам отношението на Лика. Тя не искаше тази снаха. Тя изговори думи, които не са заговорени. Не искаше детето, не искаше внучето. То си дойде, то се жени, тя се жени. Тя се запълнала, тя иска да командва, и не може да командва. Не може, те са си отделно семейство. Те и носят храна, тя не приема храната. Виха ни следим, че да изсвалиме, да измениме бравата, защото подозира, че те влизат и може да я отроват. Видихме и бравата. Оплаква се, че е изчезнала понията, четката, не знам, че от тавата и че той ги взима там, то ми ги взима. И като разместили после това там шкафа, те панали отзад за шкафа. И пред мене дойде ми кайто той, надраскал ми е, вика, тук ми е надраскал, вика, банята е плочета. Как ще това е сина ти бе, Лили? Нищо не ти е надраскал. Не, ти не знаеш. Ти не ги познаваш. И тя не е добре, Лили. И затова има проблем. Затова има проблем. И дойде там, като бехме в летото ли беше, искам ти да се грижиш за мен. Как се грижа? Аз съм на 90 години, аз не мога за себе се грижа, аз се грижа за теб. Аз се грижа за теб. Моля ви се. И затова сега. Обаждат ми се, тая сестра хубаво ми се обажда и се грижи за Лили. Ма не може да се мъкваш там между нея и сина й. Ако искаш да се грижиш за Лили, вземи я при тебе. Като толкова много обичаш Лили, вземи я при тебе и се грижи за нея. Ама не, църквата да се погрижи, църквата да плати там операцията, добре, ние ще помогнем. Ако Лили няма пари да платим за операцията, ще намерим пари да платим операцията. Но не може да се мъкваме там между сина и между нея. Разберете ме и бъдете с тия предложения, бъдете внимателни. Не, да не говорим, Елиша, да не говорим, за да не ги обвиняваме, да не ги обвиняваме, а трябва да ми да чуем и двете страни. Като дойде някой тук и ми се оплаква от жена си, аз му казвам, чакай, нека да дойде и тя, да я чуем и нея, и тогава ще видим. А сега не ние да се настроиме против този човек и дай да го убием, защото ти не го харесваш. Така че ще се молим за Лили, Господ да й цари очите. Ще се молим. Но не можем да се бъркаме. Освен това, ще предложим това нещо. Ето, Антонио е намерил лекар, намерил и клиника. Моята сестра там е оперирана. Едното, другото око. Сега си вижда добре, че те няма страшно. Не, тия лекари не са добри. Не може. Тия лекари не са добри, но ние са добри. Освен това, имайте предвид, че има лекари, които може да са много, много известни и Бог да не благоволява при тях да те. А някой съвсем нов лекар, нали, моя колега, отиде в болницата на МВР на руски паметник, един месец го държат и следват го и все по-зле. И там професори, доктори го изследват и викат, бе,
добре си, добре си, а той вика, аз отпадам и умер. И минава, вика, едно лекарче, току-що го назначиха, многото лекарче. И вика, този човек, защо стои тук? Ами не мога да открием диагноза. Я да го видя. Прегледам и вика, как не мога да открите ви? Ма той има, вика, такъв възпален на апандицит. Я го карате в операционно. Операме, вика, и аз станах и излезнах от болен. А ония професори, вика, там не мога да открие диагноза. Така че не винаги много великите. Една сестра да не казва името, защото тя не дава да се казва името. Я заболява зъб. Отива, гледа по интернет, някой заболекар известен. Намира някой много известен заболекар и той, боли ли те тук, не ме боли, тук ме боли, тук ме боли, всичко ме боли. И дава някакво лекарство, ще пиеш от това лекарство и то ще мина. Пия, види, че обаче не минава. Не мога да спа по цели нощ. Отивам при друга лекарка, ама там в квартала, дето е най-наблизо, една женица, стара възрастна, вика, заболекарка. Я да те видя, дени, ясна ми е картината. Това казала заболекар. Нема, вика, нещо извади, нещо такъв, венеца ми и ми обяснява. От пломбата се отчупила едно парче и ти се е забило във венеца. И затова те и никакви лекарства няма да ти помогнат да гълташ, да пиеш. Олекна ли ти? Олекна ли? Ето, той е много известен лекар в София, отидах, той не можа да го види това, забито парчето. А тая женица, ясна ми е картинка. Разбрахте ли? Така че види сега. Специален някакъв лекар да ги намерим и да ги интегрира добре, ето лаите специални хора, които са добри, които знаят, ако тя е съгласна, добре, ще се моли. Така, няма тук май бележки други. Познавата я сестра Нора Тошкова. Има проблеми, нещо, не разбрах от коя се навърши от левата страна. От левата страна, около ухото има много силни болки. И тия болки не минават. И това е пречки да спи. Има там някакви лекарства. Възможно е от телефон. Ако телефона постоянно на ухото, може от тук, но да се помолим за болката на норчето на ухото. Защото когато много боли, човек не може да спи и каза, че пие парацетамол, не знам какво друго. Тя и каза, аз не ги знам, обаче не ни помага. Да се помолим да им мине главата, а може и да е демонично, което да е неко натоварване. Нали, говорихме по пътя, за, че има и Димчо по същата работа. Димчо отидел днеска на изследвания, всичко е идеално, като на новобранец, на мало момче. Обаче ще му се пръсне глава. Боли ми главата и може да е нещо демонично натоварване. Той има малко, с баща си казахме, няма да се репчеш на баща, той ти е баща. Не ми това се пече, защото е страшно. Страшно е, пише Библията. Страшно е проклятие на баща. Господ няма да стане на страната на сина. Ама може, ако те прокълне баща ти заради вярата. Или заради това, че си християнин. Но ако заради нещо друго за това, покорявайте се на родителите, за да не изпаднете в... Да не изпаднете в... Така, ще се помолим и за и от двете пиши за изцелението на вените на сестра Ели. На Бойка. А също и на мене. На Бойка, не на Бойка. На Бойка. За изцелението и раз решаване на проблемите на Ели. Да.
Да, за Бойка. За изцелението на Бойка. Защото има повърхностен плевит на вените. Лекарите казали да си бие инжекции. Лекарите са казали да си бие инжекции. Порочностно възпаление на вените. Моля да се помолите Бог да благослови Антония и Илиян да имат здраво и добро дете. От години правят неуспешни инвитро опити. Уповавам на Божията милост. Бог да ви благослови. Милост за Антония и Илиан. Ние сме свидетели на десетина такива семейства и едно от тия семейства е Елия и Антония. Нямаха дълго време деца и Господ им даде едно детенце на техния Теодор, защото е дадено от Бога, който ние не го приема, но то е от Бога дадено това. Весела е на 83 години с проблем в сърцето. Едва е оцеляла Мариана и Цветелина за здраве. Тука ли сте? Ти си тука. Много здраве и на Цвети, и на Цветелина. Ще се молим и за тях, ще се молим и за тази весела, която е на 83 години. Ако има друг някой, да предложи да се молим, ако не, ще ставаме. За Иванка, а? Димчо казва, освен за него за главата и за майка му за краката да се помолим. На кой? Димчо, освен за главата, за помолим за майка му. На Димчо майка му е паднала и си е нарарила полялото, но освен това тя има проблем също с очите. С очите. Добре, добре. Ще се помолим. За Иванка да се помолим, ми е поръчала. Кажи, Панчо. Да? Иванка на Снежа, тя от Божията църква, но идваше преди горе в Гори на Ливада. След това се оперира сърцето и не спря да идва. Но непрекъснато като ходи в Божията църква, тя ме пита, обадила ти се на тебе, да се молиме за нейните очи. Защото нейният зет, нали, той е пастир, нейният зет, цей обещава, че ще и на стаичка да идва, стаичка, няма къде да се моля, вика, нямам стаичка, се ми обещава детни. Той е пастир, нали там, красивир. И така, иска да се помоли за нея, вика, нека ме запишат, аз вика и два, ако не можах да намеря никой. А иначе тя не може с очите да идва, с очите, че не може да се върне след това. Иначе иска да идва там на църква. Так ме и обещах. Как се казва зети? Иванка се казва тя. Зети, зети. Как? Красимир е зет и пастир в Божия църква. Красимир. Той е пастир в Божия църква. Пастир в Божия църква. Да. Добре, ще се молим и за Красимир. Пастир ти ми ще направи. Да се помолим за Христ, сина ни. За сина ни. Бог да го стресне. Не за Красимир. Чакай, чакай. Не за Красимир. Не за Красимир. Красимир е зетен. Но тя се иска за нея да се молим за очите, да може да идва на църква, иска да идва на църква. А, да си идва. Защото тя идва, ма не може да се върне. Тук идва, при нас, или там. Няма значение да си права, не може да там. Къде? На Боли на Ливада. Е, идва, тя идваше там. След това се оперира сърцето и пря да идва. Не може да идва. Но непрекъснато ми се моли и те се те търси да се обади. Иванка, да. А той е Красимир.
Той е Зети Красимир. Зети Красимир и е пастир. Добре. Той е пастир, но тя ми казва, че не иска да й направи стаичка, да се моли самостоятелно. Няма къде да се моли самостоятелно. Извинай, тема трябва да се значи ми да боле кръка. Панчо казва. За Христа няма, за Сина ли, няма вече повече на къде. Предупредене, не предупредене, вече може би е взето решение за изключването му. Той системно не може да стане сутрин преди 7 часа и първите час, един или два часа системно отсъства. От училище. И са му казали, че вече предстои изключване. А той кой клас е сега? Дали подлежи на... дали това решение още дали е взето, дали не... Или ако е взето, дали подлежи на... Нали, на още нещо. Дали ще му се даде още един шанс, но от утре сутринта той, ако да, Бог да го стресне, това ми е молбата, да го стресне, така че от утре сутринта той да... Да става. Да. Ама кога си ляга? Вече няма на къде. Ама кога си ляга? Стои до 12, 1, 2, не знам какво прави и къде и какво прави, но за това също, разбира се, аз повече от това не мога да направя, освен да му кажа, че не съм съгласен, че... Не, съгласен с теб. Че не съм съгласен с това, но вече той е на 18 години навършен и това е положението. Още преди това го изтървах, изповядвам пред Бога вината си, че го изтървах. Много хора, някои ти казваха, и аз ти казвах, и сестра ми много пъти ти казваше, да. И на Теменушка, не го глезете, не го глезете. Не го глезете, ма това е Слово Божие, бе. Да. Който жали сина си, отпосле ще му превързва раните, запомнете. Да, който жали пръчката, отпосле ще му превързва раните. Не го глезете, не ги глезете, децата. Некои не може, защото са болни, разбирам, нали? Не може да бъдете строги към тях. Обаче, резултата е такъв. Такъв е резултата. Сега аз не го разбирам него, защото на мене Господ ми е казал, искам в 10 часа да си в легло. Да. Всяка вечер да си, и аз не мога да легнам тега. И се сета в 11. Ей, трябваше да легнам течета. Да. И ако легна, нали, да видя новините, да видя нещо, кой ми е писал нещо по скайпа, да видя. Не да видя, обаче вечерно време от 9 часа започват телефоните. Айде и той да го чуе, айде и он да го чуе. Има си горе 4-5 души, които си се обаждат всека вечер и искат пари. Като че ли аз съм банка и трябва да им давам да носа пари. И вече ги отрезвам и никакви пари. Никакви пари, защото тия пари са на църквата и тия хора, които идваха там на Болина Ливада, не на Болина на Солнска, станаха причина оттам да ни изгонат. И оттам плащахме 150 лева найем на Солнска. А сега плащаме 400 лева. 204. Тия пари, които щехме да ги дадеме на тия, дето просят, сега отиват за найем. И затова тук да не ми идват и там да не ми идват. Парите отиват за найем. Дето кракаха там, в двора, викаха, кракаха, дигаха шум и хората казаха, айде, отивайте се. И те станаха причина да ни изгонат от там. И затова никакви пари на никого. Това е. Парите, които идват, отиват там и тук за най. Така че, съжалявам. Но мисълта ми е тази, че аз за известен период от време, наистина, когато ми се каза в 10 часа искам да бъдеш в леглото, в 3 или 4 часа посред нощ винаги ме дигаше Святия Дух и аз почвах да се моля. И чувствах помазание, ми се даваха откровения. Но сега като легна в 1 часа, аз се събуждам сутринта в 8. Не мога. Нали, някой път ставам благодаря на Бога за това, че
уная вечер си легнах в, наистина в 10, ама бех и прекалил много, ходих и при Веско там много докъсно. И като си легнах в 10, станах на другия ден в 9 часа. Без да съм труп. Той така трябва да има някой път, така че го разбирам, ама аз съм си виновен. Аз съм виновен, аз трябва да легам децата. И да ги отрезвам, и да не мисли сърът, вече не им вечерно време. Звънат, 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 някой наистина е като тая жена, тя ми се обади. Да се молим и за очите. Нали? Други се обаждат, а и други звънат и искат пари. Ме, нямам пари, аз не съм банка. Разберете ме, до тука, край. Ако мирувахте там, ако не дигате аларми, ако не ме лъжехте, можеше да отделяме. Сега парите отиват за найем. Там, за найема на църквата, там има, видяхте, нали? Там има охрана, дойде ли някой такъв, ще извикат полицията, го арестуват и ще се разправят с него. Не, защо така трябва да бъде? Не е редно. Така че съжалявам, но нема вече парите до тук, край. Сестра Мадлен е пострадала с левия крак. Предлагат и операция. Ами ако е чупен левия крак, трябва операция. Не може, това не е наша работа. Нали? Има неща, които ние можем да се молим, ако е боли крака. Но ако е чупен крака, има неща, които трябва да и ги свършат лекари. И тук сега някой, аз не признавам лекарите, но не мога да не признаваш лекари, паднеш, чупаш ръката или крака, къде ще ходиш, кой ще те превърнеш? Нали, от провинцията, от Варна ми се обажат, аз не признавам медицината, аз се лекувам с алтернативна медицина. Имайте предвид, 90% от алтернативната медицина е свързана с окултизъм. Искам това да ви. Друго е, нали, да се лекуват с билки, нали, обаче в повечето случаи това са такива. Алтернативната медицина е такава. И за съжаление там, където аз ходя при моята лична лекарка, да се запиша сутрин, нали, за да ме прегледа лекарката, насреща има бюро и пише алтернативна медицина. Нали, това е болница, не знам коя си, а там алтернативна медицина. Ако искаш, отива и се лекува и са алтернативна. И това са тия, които ние ги отхвърляме, защото са свързани с махалото. Махалото да ти покаже какво да пиеш, какво да ядеш, за да се оправиш. И наистина се оправиш. Обаче след това почваш да виждаш вампири и таласъни. Почваш да нямаш мир. Почваш да избухваш. Почваш да става, ето, ние сме свидетели сега. Пламен да ме чуе, не са добре. Това дете, му казвам, не му давайте тия лекарства, бе. Какви беха тия лекарства? Хомеопатия. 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 Абе, не давайте хомеопатия. Ти не ще кажеш, бе. Ти знаеш, че в Германия има клиника по хомеопатия. Ма знам, бе, и в Америка има маса клиники по хомеопатия. Обаче аз знам какво правя по хомеопатия. Нареждат един диагноз на диск с болестите и махало. Какво лекарство е подходящо за тая болест? Каква билка е подходяща за тая болест? Тая билка. И тая билка се прави лекарство от нея и се праща. И човек оздравява. И след това се побърква. Това е масово явление по целия свят. Ти ли ще кажеш? Ами, като не искаш да кажа, аз какво да правя? Ама рада се помолиш за детето. Ама молихме се един път, два пъти, три пъти. Молихме се между другото, понеже има такава бележка. Отидах в тех и там съседите нещо стана. То Господ ги нарежда тия работа. Те излезнаха и Пламен каза, тук един брат е дошъл да се помоли за внучето. И той вика, може ли да дойдете у нас да се помолите и за вас? Вика, може, разбира се. Влизам аз там, влизнах при тех. Пламен, нали си се приврата. Какъв ви е проблема?
Ами и ние сме женени от 3-4 години, искаме да имаме деца и нема. Може да се помолите? И можем, нема проблем. Помолихме се и Пламен. Ей, знаеш ли, че тия моите комчи, вика, е забраменяла жена. Ето, ама те, какво им казаха? Айде да направим отричане по мирния договор, ако има наследствена обремененост да падне, ако си спомните, че сте извършени смъртни грехове, такива и такива, изповядайте ги, оставете ги и резултатът е готов. И те ме склошат. А тия дето ме, ти ли ще кажеш? Еми, щом вие знаете, готайте ги тия хомеопатични, дано да се оправите. Ама нема да се оправите. Чуйте ме, хомеопатията така ги открива чрез махалото и чрез такива окултни неща. И в тия клиники работят окултисти. Разберете ли? Ето той, който Питър Коробин, за който брат Христо, да, ама и той говори против православните. Говори против православните и той в цялата му книга пише за тия хомеопати. Не дейте да ходите на хомеопатия, може да се поправите, но после децата ми ще пишат, защото са свързани с паднали ангели, свързани с демони, бесове. И така ние ще се молиме за Мадлен. Господ да помогне, ако е изкъсен крака, да се оправи. Скъсан менискус. А... Миналия път събутата, сега казвам, че скъсан менискус. Не е падала, но как се е получило скъсан менискус и трябва да се оперира. И трябва да се оперира. Скъсан менискус. Ами, аз не съм лекар, не мога да кажа, нали? Ако трябва да се оперира, нали? Ако трябва да се оперира. Добре, ви да се молиме и нещо да кажа. Разчупване на това проклятие на Даниел. Да им даде Господ да се изповяда, да се отрекат и да се разчупи това проклятие. Да се молиме за това момченце, Даниел, за който му е чупен шестия и пукнат седмия прешлен, да се отречат родителите от наследствена обремененост. Защото ние, когато говорим и за тия неща, хората казват откъде на къде и знаете ли какво правят? Правят големи грехове, че обвиняват Бога. Защо Бог е наредил така аз откъде на къде да отговарям за греховете на дядо? Еми, защото е Бог. Защото Бог като каже доведи ме душата на това, дето ропта е там, ще дойде един ангел, ще ти измъкне душата и ще те прати във. Защото е Бог и е казал, отричай, а па на тебе, кой ти пречи да се отричеш от греховете на прадядото, който не го знаеш. Не го знаеш. Ето сега, Динчо, сънувал съм, че краката ме болят мен, защото съм стъпил върху костите на дядо ми. И аз, нали ви казах, едните кости на дядо ми са в Чаталсо, другите са в Долно Камарци, другите може някой права дядо ми. Сега казвам, Господи, къде съм стъпил? Но може нещо да съм стъпил смисъл такъв да уповавам на моя прадядо нещо или нещо съм сгрешил. Отричам се от прадедите си, но това са 32 души ги е изчислил на пастир Куричев. Когато се отричаме до четвърто поколение, това са 32 души, които са минали преди нас и ние можем да наследим техните грехове. Отричам се до трето и четвърто поколение. Не желая да имам нищо общо с греховете им. На дедите ми, на прадедите ми не желая да имам нищо общо с греховете. Не одобрявам греховете. И тогава виждаме, че Господ действа. Господи, слава да бъде името ти. Стани. Намира се в Божия храм. Хората се молят, ти си се разположил като бей. Господи, молиме те. Смили се за нас. Помилвай ни. Грешни сме. Недостойни сме.
Но те молим, Отче Святи, праведни да погледнеш на нас заради името на Твоя единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Молим те, Господи, помилвай ни. Помилвай ни, Господи, погледни на нас през кръвта на Исус и благослови ни и приеми ни такива, каквито сме грешни, недостойни. И молим те, помогни ни да се доближим по-близко до Тебе. Дойди, Душе Святи, сега на това наше събрание. Моля те, Господи Исусе, бъди милостив към тия хора, които ще ги представиме сега. Нека Твоята кръв да ги поръси и да ги очисти, а Ти, Душе Святи, мини от главите им и от нашите глави до петите ни. И нека Твоята сила да очисти, да изгори всяко деменично присъствие в името на Исус. Молим Те за Владко от Македония, за покаяние и спасение на душата му. Молим Те за баба Кръстина, за Виолета, за Наско, за сестра Джинка. Господи, помилвай ги. Молим Те, Господи, за сестра Мадлен. Пострадала е с левия крак и предлагат операция. Ние не можем да кажем дали да я оперират, но ние те молим, Господи, лекарите да поставят правилната диагноза. Ако трябва да я оперират, да я оперират. Молим те за Весела, 83 годишна. Господи, молим те, има проблем с сърцето. Помилвай я, Господи. И цари сърцето, и ти си по чуден начин си ни сътворил и цари сърцето на сестра Весела. Мило за сестра Мариана и Цветелина, за здраве и царение. Моля те и за другата дъщеря на сестра Мариана, помилвай я, пази я от злото, пази я от този свят. Господи, помилвай Бойка, дойде ли Бойка? И цари я, Господи, помилвай я, а също и Ели. И цари Ели, Господи, и цари я. Развържи, освободи от проблемите и ти знаеш какви проблеми има. Молиме те, Исусе Христе, за Бойка има повърхностна плеболия на вените. Лекарите си казали да се бие инжекция и аз имам такава повърхностна плеболия. Лекарите не са ми казали, казаха ми да се мажа там с техно лекарство и аз не се мажа и имам проблеми и затова ме болят краката. Да се помолиме за благословение на Антония и Илия. Господи, моля те да ги благословиш и Антония да зачене и да роди здраво детенце. Помогни им, Господи, ти си мощен и силен и ние изповядваме това, което лекарите казаха за Елия. 0% възможност за бременяване. И след като забременя, тя е занесла детенцето. При лекарите е казала, ето го, това за което казвахте ви, че е 0%. Слава да бъде името ти, така и Антония да занесе чадото си пред лекарите и да им каже, ето го процента. Моля те, благослови всеки един от нас. Молим те, Господи. За Христо, Господи, срещни го. Срещни го да става сутрин в 7 и да си ходи на училище, за да не стане да си загуби средното образование. И ето сега някои брата искат да помогнат на тия наши приятели да започнат работа, но навсякъде искат средно образование.
и без средно образование, дори не ги искат за хамали. Питат има ли средно образование. И затова те моля, Господи, тия хора, за Христо да ги благословиш, да благословиш Данчо, да благословиш Йордан, да благословиш и другите, които са отеснени и не могат да намерят работа. Ти да промислиш да се намери такава работа, че да могат да си изкарат прехраната. А Христо да го доведеш до спасително покаяние, да изповяда искрено греховете си, да застане на молитва, сутрин да става в 7 и без 15, да се моли 5 минути и да отива на училище. Мили си за всеки един от нас. Помогни ни, Господи, да те следваме. Бъди милостив към нас. Ето, великият апостол Павел проповядва в Атина и само двама души са тръгнали след него. Да не се отчаиваме, когато не ни вярват хората, когато ни казват друг път ще ти чуеме, но да продължаваме да разнасяме благовестието. Молиме те за всички наши брати и сестри, които са отеснени. Молиме те за сестра Мариана, молиме те, Господи, за Цветелина. Моля те, Господи, Цветелина иска да си сменя работата, ако е волята ти, моля те бързо да си смени работата, но ако не е твоята воля, остави преграда, Господи. Смени я вече, смени я. Ли я? Да, отвърви на другото, да, благодаря. Добре, на нова работа, да, и там новата работа намира благоволение между колежките, между колегите, между началниците и да е добре на новата работа. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце и изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай глави. Изцерявай хранопроводи. Изцерявай панкреаси. Изцерявай черва. Изцерявай бели дробове. Изцерявай черни дробове. Изцерявай бъбреци, изцерявай генитали, изцерявай кости, изцерявай стави, жили, мускули, изцерявай кожни заболявания. Молиме се, Господи, за сестра Ваня от Русе, за сестра Мария от Русе. Помилвай я и изцери я, Господи. Изцери и премахни раковите образование в черния дроб. Да се стопат и да изцерна. Молиме те за сестра Ваня, майката на брат Димчо, и цари коляното, и цари очите. Помилва я и цария. Молиме те за Димчо и цари главата му. Махай се, дяволе, в името на Исус от главата на Димчо и изчезвай. В името на Исус напусти главата му. Помилвай го и цари го, Господи. Слава да бъде на името ти. Молиме те за Владко, освободи го от всяко смущение. Милост за брат му, освободи го от хазарта. Господи, милост за Божидар, промисли за него и за неговия дом. Дъщеря му избегала в чужбина, зарезала е тука на 2 години ли, на 4 детенце. Господи, вразуми я тая жена да се върне и да се опомни. Господи, смили се за всички нас отделно. Молиме ти за брат Васил, за сестра Цецка. Молиме ти за новото семейство на Антоанет. Благослови ги, помилвай ги. Молиме ти за Иво и Цветелина. Милост, Господи, за Ангелушка и нейния дом. Милост за брат Иво и неговия дом. Милост за Панчо. Милост за Теменушка. Милост, Господи. Отново те молиме за това момченце Даниел. Изцери, Господи, 6-я прещен и 7-я прещен и отвори път за изцелението му. И откри причината, защо това момче е паднало под проклятие. Слава да бъде името ти. Милост за Петя, Господи, дъщерята на Теменушка. Привлечи я към себе си.
откри ми се на сън, в нощно ми видение. Ето ти казваш, Исусе, ако Отец ми не ви привлече към себе си, Отче святи и праведни, привлечи я към себе си. Откри ми се, Господи, помилуй я и привлечи я, моля те и за Жоро и цари ръката му напълно. Господи, ние ти благодариме за Неговото изцеление, но те молиме за пълно изцеление. Слава да бъде името ти. Благодариме ти, Господи. И сега те молиме да приемеш молитвата ни, с която ще се помолиме, както Твоя Син ни е научил, Отче святи и правени, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята, хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лошото. Защото е Твое царството и силата и славата в веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от тясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска, изповядвам едно кръщение за прощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, още един път те молим и за сестра Лили. Мощен и силен си да изцелиш очите й, да разкъсаш това пердено очите й, да може да си вижда и да ходи и да се обслужва. И моля те, смири духа й, да се покори на сина си, да намерят най-добрия лекар. Ето този лекар, който и сестрата Минушка ще предложи, може би ще се съгласи, да се съгласи да я оперират ако трябва, но ти си мощен да отвориш окото й, поне едното, за да може да глежда, пък и двете можеш да ги отвориш и тя да вижда, да гледа и да ходи и да самообслужва. В Твоите ръце оставяме. Слава да бъде на име. Амин. Ако има някакво откровение, да го изповяда. Ако има миналия път, т.е. в събота казах, че около 6000 абоната изслушат, но брат ти, Иво ми е писал там по скайпа, не са 6, а са 9000.
9000 души ни слушат. Какво говориме, какво приказваме и затова моля ви се да внимаваме какво предлагаме, какво говориме, какво приказваме. Освен това има някои неща, които негодуват, някои братя, сърдеце. Наистина ние трябва да имаме да имаме отношение към събитията, които стават в Израел, които стават в Украина. Не може да бъдем така безучастни, защото Господ ще ни държи отговорни. Имайте предвид, че на която страна застанете, не може да оправдаваме, нали, терористични актове. Никакви терористи не може да ги оправдаваме. Никакъв терористичен акт. Защо? Защото Бог е казал: не убивай, край. Не убивай. И сега тия терористи нападнаха Израел, каквото си търсиха, намериха. Нали? Сега ще унищожим Израел. Така ли се унищожава Израел? Те не четат ли там в Корана, че Израел няма да бъде унищожен? В Корана го пише. Какво четат? Че Израел няма да бъде унищожен. Че целият свят може да бъде унищожен, Израел няма да бъде унищожен. Няма да стане. А кой ще да е? Който ще да е? И сега, верно е, мен ми е жал за тия деца, за тия жени там, палестинци, защото аз съм бил между арабите и знам, и те са хора като нас. Те са и както сте вие, така са и те. Жени, деца, мъже, само че там законите са малко по-различни. Там законите в Египет са такива при арабите, че ако една жена изневери на мъжа си и мъжа я хване в изневяра, вързват я с главата надолу и я слагат в едно помещение, което е пълно с плъхове. И плъховете ядат лицето. И наядат лицето. И след това я лекуват и я пускат да си върви без забрат. И хората знаят, тази жена е доверила на мъжа. Това е в Египет. Е, аз не го одобрявам. Нали, така, не има такова нещо. Исус не е казал да ги вързват и да ги ядат плъховете. Това са си го измислили те. Това е жестоко. Жестоко е. Но Господ казва: не прелюбодей. Господ казва: не убивай. Ние не можем. Който ще не, който убива, не може. Сега, аз съм чувам сега някой пастир: а, няма да убивам. Да дойде дома, вика, да изнасила жена ми, аз няма да му светам маслото, ще го убия. Но не убивай ми, човече. Господ, ти като кажеш, че ще убиваш, тогава може да стане. Защото дявола ще ти предложи такава ситуация. Но кажа: няма да убивам. Господ ще ти защити и ще опази. Ще опази дъщеря ти, ще опази жена ти. Ще те опази. Не може ние да говорим: ще вземем оръжието сега и ние сега, българите, ще оправим света. Това ви казвам, така че не може да ги тия терористите, които избиват и които ще да са, и тия, които в Москва ли там, на колко километра, колко души избиха? 300 души ли? 150 ли? 300 ли веха? Какво е това? Жени, деца, да ги изтръпят. Не ги одобрявам, не мога да кажа браво. Добре, това е което имам да ви кажа. Сега съгласни ли сте в събота да продължим, зато е Питър Коробин, да продължим да говорим за тия опасности за християните от лъжливи учения, от лъжливи ереси, неговите е пълно е, с той ги извадил, потрудил се и човека. Ереси и такива неща, които Библията забранява. Идоли, окултни учения, лъжливи религии. Не може да си играем с огън.
всеки опит за окул, всеко ходене при гледачка, всеко гледане на ръка или на карта. Тук на Лоу Мод века се наредили една дълга опашка. Една дълга опашка и аз ги питам. Абе, какво раздават тук да се нареди толкова дълга опашка? Един минувач казва. Ами една циганка брой, вика глупаците в София. Гледай на карта, на ръка, вика и на карта. И те са наредени на опашка да им циганката да им гледа на ръка и на карта. И тия хора ще бъдат натоварени. И утре ще викат тропа ми се. Некой ходи и спалнята ми ще ходи, защото си го поканила да влезе. И това са древни работи, не са древни. Изповядайте ги, ходих на гледачка. Цесар Бог да я благослови там, брат Лазар я записа. И това правих, и това, и това, и това, и това, и натовари къщата си. Изповядайте ги тия неща, за да се освободат домовете ви, за да се освободат децата ви. И свърлете и очистете домовете. И така да привършиме и да си ходиме. Ако има въпроси, питайте. А, извинявайте, има дрехата. Да се помолим за тая дрешка. Господи, издигам тази дреха, а не знам на кого е. Ние те молиме, Боже, тази дреха да бъде осветена. Освети я, Господи! Ето и аз ще я помажа. В името на Отца и Сина и Светия Дух, амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух, амин. Освети тази дреха. И която бъде облечена, молиме ти, Душе Святи, да се залепиш за него. Амин. И да го водиш където трябва. Амин. Да го изобличаваш. Амин. Да му разкриваш всичките хитрости, които дявола се старае да погуби това добро момче. Моля те, Господи, да го изцериш от всяка болест и от всяка немощ. И най-вече от мързела. Амин. И вечер да му даваш сън. Амин. Вечерно време, около 9-10 часа, да го напада сън, за да заспива, да спи. И сутрин да става и да ходи на училище. Господи, благослови го. Аз го благославям да се възпива и да се събужда сутрин рано и да бъде добър ученик в името на Бога. Амин. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички вас. Амин. С домовете ни, амин. С чадата ви, амин. С родовете ни, амин. С църквата му на това място, амин. В град София, амин. Цяла България, амин. В Израел, амин. В Украина, амин. И по целия свят. Амин. Господи, опази нашите брати и сестри, опази ги от всяко зло. Молиме те отново и отново за тия, които са в отеснение. Хвани ръцете на лекарите, благослови лекарите. Тия, които вярват, че ти си лекарът над лекарите, докосни си до тях и цери ги и помилвай. Слава да бъде името ти. Амин. Амин.